Марсениньо, изключително удоволствие да те видя отново тук на Олимпико. Я кажи сега, как се побеждава на този терен? Благодаря. Супер, как е, нали? Коментира преди малко. Нали? Ние един български отбор идва в Италия, нали? Играе също един отбор, който играе серия по всеки години, силен отбор и спечели, нелезо работа. Ние се радвам, помни малко изнимка, нали, преди колко години, не знам колко, 8 години, ние на летище след мача си, че всички се радвам, ник с тази лиф много, защото си направи голяма работа. Това е уникално, това е история, нали, това е хубаво на наша кахеря да има история толкова голяма като тази и се радвам много за това. А какво очакваш от утрешния матч? Защото ситуацията е много по-различна. Вие тогава имахте така сплутен отбор, много емоционален, но сега е важна победа. Да, важна победа, нали? Трябва да си играе с интелекто. Ние си играе също голям отбор утре. Рома е голям отбор, нали? Има голяма треньор. Ама коментира винаги, кога си влиза на терена, няма фанелка, няма нищо. 11 мъж, също 11 мъж, който борба, трябва да борба много и има шанс. Ноги аз спечели в фраза, защо не мога тук? Аз не знам защо. Аз вярвам и аз съм сигурен, ние си направим голям матч утре да си класирам и да очива за разгъс всички с тази победа и класирам и с тази лиф като позреден път. Добре, да си представим, че Лудогорец продължава в Лига Европа и идва Барселона. Тогава какво се случва? Не знам, вие помним кога ние си играш първи шампионската лига. Нали, там на жреби. И ние си всичко в зала. И чакам. И кога излизам Реал Мадрид? Не знам, ти помни, не знам, 100% вие има видео. Всички се радвам, всички са злив, защото ние си играем в България. И да играе срещу голям отбор, който Реал Мадрид и Барселона, уникално. Кой не искам сериозно, аз, кога вика Реал Мадрид и поза Ливърпул, на първи път, кога играе шампионска лига, беше уникално. Така искам, разбираш, така и да играе срещу такива отбори и футболисти, това е уникално. Те трябва да си стазлив. Ако класира и идва Барселона, няма значение. Стазлив, защото това е... Ние работим това. Футболиста, искам голяма матч, също голям отбор и също голям шампионат. Ако ние мога да не мога да играе в Барселона, в Испания, да си играе също Барселона в Лига Европа. Добре, а какво става с теб? Какво ще правиш от тук на се? Лудогорец ми извика и се радва много, нали, да идва в Разград, връща в Разград. Да влиза в стадиона, нали? Матча също е в Лига Европа, което е много хубаво. Остава 7 дена тук малко на клуба, гледам тренировка и си разбирам, си говори, почвам да си говори тук с Лудогорец, да вижда напред, ако има нещо ново, ние си говори. И говори за вас. Добре, благодаря.